Малко преди 18 часа в неделния ден зад блоковете на улица Рила в Пазарджик се издигат големи кълба от черен дим. Живеещите в квартал Ябълките незабавно подават сигнал на телефон 112, а на мястото пристигат екипи на пожарната и полицията. Според хората от квартала, палежите там са умишлени. За по-малко от седмица това е втори пожар в този район. Ние там с жената седим и ние сме на втория етаж и видяме, че пушка и какво мога да направя? Отида да гаснем с какво? С метлата. Те пожарната това ваша кола ли или това на полицията? На полицията. Това е редовно тук. Ми нема, управя. Да погледни, само музика и тук лапетили са, не знам кое, обаче това редовно се пали. Пола не е тук отзад, затова има гараж, тук е нещо коли. Тук гуми, те ги чистиха есента, идваха от общината с фадрома много пъти. С големи камиони самосвали изчистиха пак също. Ево тук минават понеже много къщи изкупиха от малата и като чистят дворовете, каруците, тук отзад ги фърлите това. Нема правя. Често, оня ден пак беха запалили сега пак. Защо според вас? Не знам, некой си нема работа да пали. Умишлено е според вас? Да. Колко пъти идва пожарно и пак палят. Пожарът бързо обхвана сухи треви, стърнища и изхвърлени гуми. Благодарение на бързата реакция на екипа от огнеборци, огънят беше овладян и потушен. От пожарната отново напомнят, че е в сила категорична забрана за палене на открит огън, изгарянето на стърнища, слама и сухи треви по време на жътвената кампания и при сух период, както и паленето на битови отпадъци в междублокови пространства. Глобите за нарушителите са в размер от 100 до 1000 евро.